Дисекция към кризата. Симеон Дяков, бившия финансов министър. Ще доведе ли коронавируса до световна икономическа криза? Какви мерки трябва да предприеме България? Правим един разговор сега с Симеон Дянков, бивш министър на финансите на републиката, преподавател по икономика. Здравейте, господин Дянков! Здравейте и на вас и на вашите зрители. Къде ви намираме в момента? Спазвате ли карантината и тези ограничения повсеместни практически? В момента съм във Вашингтон и тук спазваме много сериозно мерките. Само за лекарства и за храна излизаме. Корона, кризата и стагнацията удари България. Следите, предполагам, със сигурност какво се случва в родината ни? Да, разбира се. Следя и България, и другите държави около нас. Принуди правителството да излезе на дефицит, да се покачи тавана на дълга до едни 10 милиарда. Практически това означава, че във времето може да се натрупа някакъв дълг, само че в логиката на това нещо да се стимулира икономиката. Смятате ли, че това е правилен ход? Имаш ли други резерви, с които можеше да не се стига до такъв изход? Това е правилния ход. Прави се навсякъде по света. Тези 10 милиарда лева изглеждат стряскащи, но като се сравнят с други държави около нас, това долу-горе е средно. Повечето държави вече са отделили 10 до 15% от брутния вътрешен продукт за справяне с кризата. Тези 10 милиарда са малко по-малко от това, около 8% в България, така че е правилния ход. Вече въпросът е как да се използват и колко бързо. Как да се използват според вас, на къде трябва да бъдат насочени, защото в България видяхме и препоръки от различни партии да отидат в инфраструктурни проекти, примерно на кенсианска рецепта. Не, на този етап кризата е здравна криза, така че първо трябва да направим всичко, което се прави в България, така че хората да са здрави. Това обаче означава за икономиката спад и в търсенето, и в предлагането, което е различно от предишни кризи, защото хората не могат да ходят на работа. И следователно в момента голямата икономическа цел на правителството е да се подпомагат домакинствата, да се подпомагат бизнеса. Има вече схеми за подпомагане с безлихвени кредити на бизнеса, има схеми за подпомагане на работещите. Трябва да се мисли според мен за още по-обхватни схеми за подпомагане на домакинствата, за потреблението. Говорите за тези схеми на Министерство на финансите, с Българската банка за развитие и търговските банки, които дадат кредит на частни лица, на компании. Някои се притесняват обаче, че това означава сериозно задлъжняване на частния сектор при кризата още да е дошла наистина. Това наистина е тема. За мен отговора на тази тема ще дойде след няколко месеца. За момент причината да се минава през търговските банки с тези безлихвени кредити е, че те всъщност имат клоновата мрежа. Те знаят кои са бизнесите, които се нуждаят от подпомагане. Просто това е механизъм за даване, за бързо даване на пари. Те първа според мен ще се мисли под каква форма част от тези кредити да могат да се опрощават. Различните държави го мислят това и в момента, но с малки изключения, примерно тук в Съединените щати, където част от тези пари се дават безвъзмездно, това те първа предстои. Но не му е сега времето. Според мен след няколко месеца ще стигнем до този въпрос. Добре, ако искате да погледнем сега към пазара на труда, притесненията са за много жестока и сериозна безработица. Правителството предприема мярка 60-40, знаете, от бизнеса казаха, ако може да е 60-0, защото нямат приходи, не могат нищо да плащат. Според вас тази мерка ще сработи ли, за да няма безработица висока? Според мен тази мярка помага. Хубаво е, че бързо влезе в действие и вече се използва. Всъщност подобни мерки съществуват вече в над 120 държави. Моя университет прави такова изследване, в което и аз участвам. И сме гледали също каква е средният процент между държавата и бизнеса. Той е малко по-висок от това в България. Обикновено 80 на 20, 85 на 15. Така че с времето, може би, трябва да сме по-щедри и да мислим и за по-голямо подпомагане процентно от страна на държавата. Ние не сме голяма държава като Съединените щати или като Германия, но в случая това няма значение. Има значение колкото повече хора не просто да се запазят работните си места, а и да могат да подпомагат домакинствата си, за да може потреблението да върви. Министър Горанов обаче каза, че ние не сме, както и вие казвате, Съединените американски щати, за да можем да си позволяваме чак такива мерки. И е хубаво, че си мислим вече за подобни държави, но все пак е на ум.
Не е само Съединените щати или Германия. Ако видим съседна Северна Македония, тя има мярка, която е 85/15. Ако видим Румъния, тя има мярка, която е 80/20. В смисъл, не са само богатите държави. Тук въпросът не е просто дали работните места се запазват. Това е първостепенна задача, разбира се. Тук по-големи икономически въпрос е къде е потреблението. Защото дори като излезем от здравната криза, ние ще излезем на някакъв етап, опита показва световния от предишни кризи, че потреблението много по-бавно се възстановява. Ако хората нямат пари и сигурност, това може да е години, не просто месеци. Ние сега трябва да мислим как този въпрос да го решим. Има ли други икономически мерки, които вие като икономист, като консултант бихте препоръчали, които до сега не виждате? Според мен кризата ще мине в три фази. Първата фаза, в която все още сме, е здравни мерки, които правителството се справя добре. Тази карантина е важна да е в действие до момента, в който знаем вече, че излизаме от кризата. Втората тема, за която вече ние говорим, е как в този период и потреблението и търсенето да се запази поне на някакво ниво. И третия период е как като се излиза от кризата да не се задлъжнели твърде много домакинствата и бизнеса. От тази гледна точка вече трябва да се мисли за запазване на бизнеса не просто с икономически мерки, а и просто бизнеса да не влезе в несъстоятелност. Защото колкото по-дълго върви тази карантина и въобще здравните мерки, които са необходими, пак повтарям, толкова повече бизнеси вече нямат възможност след това да работят. И трябва да спрем всички процедури на несъстоятелност. Това върви в много държави по света. Просто се казва, тези процедури за момента не се използват. Не могат да се използват. Пазим бизнеса да работи. И още мерки ще се налагат. Тези 10 милиарда, за които се говорите, още не са използвани напълно. Те определено ще са необходими за пълно използване, за да може икономиката след кризата да тръгне. Това ли са големите рискове, несъстоятелност, казвате, на много бизнеси и задлъжняване, нещо, което коментирах? Несъстоятелност е на следващ дневен ред. За това да не се случи, трябва да се дават пари, както се говореше вече, през банките с този тип нулеви лихвени проценти. Но след това ще излезе темата, че голяма част от тези бизнеси не могат да си позволят тези допълнителни заеми и следователно на този етап държавата ще трябва пак да мисли за опрощаване на целия или на част от тези дългове. Пак казвам, не е сега момента това да се мисли, но след няколко месеца това ще е факт. И това може би ще доведе до още по-големи нужди за вливане на пари в икономиката. Държавата трябва да е обаче щедра. Това е криза, която не сме виждали от дълго време. Преди кризите винаги са били последните десетки години кризи на търсенето. В смисъл, нямало е достатъчно пари, но бизнеса работи. Сега и бизнеса не работи. И точно затова мерките, които са необходими, трябва да се фокусират там. Видяхте, че БНБ отваря слаб линия за размяна на евро с Европейската централна банка за 2 милиарда. Какво значи това? Какво е вашето обяснение и правилен ход ли е? Правилен ход е. Това е вид осигуровка. В БНБ има достатъчно еврорезерви, така че това е за мен второстепенна стъпка. Хубаво е да имаме като един вид осигуровка, но не смятам, че това е една от основните мерки, които са необходими. Основните мерки, пак казваме, потреблението да се запазва, което означава повече пари в домакинствата. И между другото, не просто с схемата 60-40. Тя е добра схема, обхваща много хора и ще обхване, предполагам, още повече хора с времето. Но трябва да се мисли и за някои от другите групи хора, примерно хората, които са работили извън България, върнали се за да са семействата си или да гледат стари родители. И всъщност те не са по тази схема, защото не могат да покажат, че са работили в България. Това може би са стотици хиляди хора. Точно така. Това може да са... Всички имаме такива познати и приятели. И това трябва да се мисли как самите домакинства да се подпомагат. Не просто чрез работните места. Има и, разбира се, други варианти. Един вид данъчната система да е на обратна скорост, да се включи на обратна скорост, самите домакинства да се подпомагат. Има такива програми вече из Европа и, пак казвам, не само в богатите страни,
България, може би, на следваща стъпка също трябва да мисли за това. България има абсолютна готовност да подаде всички документи за чакалнята на еврозоната. Там по-сигурни ли ще бъдем? Защото вие казахте за страховки в момента правим, както СЦБ е слаб. Да, определено ще сме по-сигурни. В момента всъщност Европейската централна банка е основния финансиращ мерките за кризата в Европа. И това, че България е изключена от тези мерки, защото не сме част от еврозоната, определено ни пречи. Просто да кажа като парични средства, Европейската централна банка е отпуснала вече близо 2 трилиона, значи това са 2000 милиарда евро за подпомагане на европейските икономики, а Европейския съвет, Европейската комисия все още говори за 500 милиарда. Просто 4 пъти повече на този етап поне е Европейската централна банка. Ние все още нямаме достъп до тези пари, затова влизането в еврозоната е много важно за нас. Ако идва финансова криза, тип голямата депресия 30-те години, на което се позовава госпожа Кристалина Георгиева, какво да направи България, за да е готова според вас към момента? За мен основната тема, която ние не сме виждали в последните не просто 10-15 години, а последните много десетилетия, е кризата на потреблението. Факт е, че не само, че сега хората не купуват, не пътуват така, както са свикнали, а че това може да е въпрос на месеци. И след като първоначалният етап на здравната криза е завършил. И от тази гледна точка трябва да има много повече мислене и вероятно още няколко мерки за потреблението, което означава домакинствата да имат повече пари. Не просто с заеми, защото те също бързо ще задлъжнеят, просто пари, които държавата безвъзмездно им дава. Това звучи, може би, странно, идвайки от мен, като бивш финансов министър, но просто времето е различно от времето, което сме свикнали преди и в кризи. Финално, господин Дянков, някой пророкува, че това е края на капитализма, други казват твърде рано. Да обединим този въпрос и с отрицателните лихви и заливането на света с пари в момента. Одобрявате ли го и къде виждате, че отива капитализма? Да, одобрявам тези отрицателни лихви. Просто такива са времената. Видяхте, че преди 2-3 дни цената на петрола стана отрицателна, която пък никога не сме виждали. Капитализма изпитва трудности наистина навсякъде по света. Това е внезапен и огромен шок. Не е регионален както преди, а навсякъде по света. Мисля, че капитализма ще оживее, ще оздравее, ще стане по-силен, ще има и промени. Някои неща, които сме свикнали в миналото, вече няма да са така. И като сектори в икономика, и като общество. Така че времената са странни за всички, навсякъде по света. Благодарим, господин Дянков, за вашето мнение. Симеон Дянков с дисекция на кризата и мерките, както у нас, така и по света.